от Велико Търново, Габрово и Трявна. При нас пристигат фолклорни формации, ръководени от Манка Билчева, един от най-известните вокални педагози в българския фолклор. А заедно с тях пристига и талантливата и дъщеря Веселина Куртян, една от хор Ваня Монева. А малката и дъщеря, и тя пее, Наталия Билчева. И всички ще бъдем заедно и ще сме по-българско, по-българско.